И тогава се прибрах от, снимките на Революция Хикс, есента, и ме удари зверска депресия човек, защото буквално не знаех какво да правя. За това време добре се справях като актьор, просто защото аз трябваше да играя себе си. Да, аз съм много голям домашар и много обичам да седя вкъщи. И към днешна дата толкова много съм си ограничил кръга от хора, с които общувам, излизам. И съм напълно достатъчен. Наистина не се чувствам нито самотен или сам, или да нямам приятели. Просто съм си затворил един кръг от хора, които наистина знам, че има смисъл да съм около тях. Такива празни приятелства, отношения, вече мина времето на това нещо. А с пеенето как стоят нещата? Ако можех да пея, щях да си правя всичко сам. Песни, аранжименти, текстове и канта. За съжаление, с пеенето не мога да кажа, че не мога да пея. Мога да пея, но просто нямам глас. А в днешно време има и аутотюн, Ивани. Тук не е въпросът до аутотюна. После съм сигурен, че като пусна да гледам подкаста, няма да мога да го изтрая, защото не си харесвам гласа. The Voice Cast с Мари Никол. Пуснати ли сме? Добре, айде. Да видим какво съм си подготвила миналата година. Пиштола? Пиштола, да. Ей, сега каза пиштола. Митю, пиштола за един подкаст. Знаеш колко благодатен гоше? Само че за Веселина. Да, джакузи нямаме. Нещо според мен с удоволствие ще дойде. Бански имаме, но джакузи нямаме. Ще му дадеш от моя какво? Той ще го пръсна направо. Той на него бански не трябва, бе. Аз не съм виждал как си виждал към днешна дата, между другото. Дали е същия? Побелял ли? Микъв да е. Ми може... Не, 100% се бъдисва според мен. Той ще е forever. Добре, хайде. Започваме подкаста с Митю Пиштова. Това е добре. Здравейте, ай, приятели! Аз съм Мари Никол. Добре дошли в новия епизод на The Voice Cast. Днес на гости ми е... Тарадам-тадам. Музикант, актьор, музикален продуцент, водещ. Какво още да запишем в твоята... CV-то. Да. Достатъчно изчерпателно ме представи. Зодия Телец, много важно. Това е Иван Тишев. Здравей, добре дошъл. Добре, заваря, благодаря за поканата. Че вече можем да сбъднем този епизод. Да, от една година се каним да го направим този подкаст. Най-накрая съм тук. Добре, кажи ми, как си? Ние с теб малко по-рано, всъщност, вече си поговорихме, разбрах долу-горе, но да вкараме и зрителите, слушателите в тази атмосфера. Какво се случва с теб през тази година? Лятото започна. Съм много щастлив най-вече от този факт. Музика доста се направи, доста така песни се случиха тази година, които те първо ще излизат. Стартирах собствен проект, в който започнах да качвам ремикси. Всъщност сега имам един ремикс. В момента подготвям втория ремикс, който ще излезе много скоро, надявам се. И като цяло аз съм супер благодарен и щастлив, че живота ми все се върти около изкуството и съм около хора, които имат цели като моите и виждания като моите, и съм адски благодарен, че имам възможност да правя това, което обичам. Вече тази година станах на 30, също така да отбележим. И последните 10 години като цяло бяха доста така, имаше и не толкова хубави моменти, имаше и хубави моменти, както е всъщност живота, една графа абсолютно нагоре-надолу, но се радвам, че успях така да се обгради от хора, които наистина имат така виждане за живота и за това какво искат да правят нататък. Защото наистина, колкото повече времето минава и колкото по-озрявам, осъзнавам, че без екип нищо не става в този живот. И да, общо взето... Общо взето, това е по... музика. Музика. Да. Ето ти казваш, че съм актьор. Всъщност, мене до ден днешен хората, така повечето от тях продължават да ме разпознават, нали, като Иван Тишев актьор, но всъщност аз не съм актьор. Нали, не съм завършил актьорско майсторство, даже много предполагам, много актьори от надпис и нали, истинските актьори, предполагам в момента ще се обидят, ако мен ме нарекат актьор, защото аз не се определям като актьор. Сега, това, че живота така ми се завъртя и се случи да участвам в два доста така популярни сериала преди 10 години. Добре, хайде хоби актьор да го кажем. Еми да, то даже не мога да кажа, че хоби, просто защото и двата сериала по някакъв начин, и онлайн сериала, който снимах, и телевизионния сериал, нали, те пак бяха обвързани с музика под една или друга форма. И затова може би толкова
не знам, мисля, че за това време добре се справях като актьор, просто защото аз трябваше да играя себе си. Реално аз бях 18-19 години, персонажа ми беше също на 18-19 години, китара, музика, гаджета, училище, обзето също... Life is life. Life is life, да. Добре, дай да те върна малко към детството ти тогава. Кога, какъв ученик беше, какво детство имаше и кога всъщност музиката влезе в живота ти? Ми като ученик... Не бях, честно казвам, бях така малко аутсайдър. Не мога да кажа, че е аутсайдър, но по-скоро, как беше думата, такъв бях по-затворен човек. В смисъл, нямах много... Интроверт. Аз и до ден ще мисля, че съм така интроверт тип, но в училище пък бях доста по-силно изразен интроверт и... Честно казано, имах страхотно детство и съм много благодарен, че хванах годините, в които нямаше социални мрежи, нямаше го този интернет, който е към днешна дата. Прекарвах брутални лета с приятелите пред блока на село. Общо взето нормално детство, които са имали почти всички набори. Баща ми също са музиканти, така той като в началото, още в детската градина си спомням, че имаше така, искаше да ме пробва дали бих се занимавал с това нещо. Имаше един много як синтезатор баща ми и така опитвахме се заедно да свирим някакви неща, той се опитваше да ме научи нещо, но аз въобще не беше моето. Камон, не, аз музикант няма да ставам. И така до 11 годишен, всъщност тогава съм бил може би 5-6 клас. Естествено, както знаеш, след 7-ми клас трябва да се кандидатства нещо. И всички мои са ученици, нали, математически, природо-математически гимназии. Пък мене въобще не ме влечеше математиката и въобще точните науки. И няма да го забравя никога. Имаше една зима, в която отидахме на село с моите родители и баща ми имаше една стара китара с 3 струни. Много стара. Другите бяха скъсани. И просто нямаше какво да правят. Пак казвам, тогава нямаше толкова интернет. Като отидеш на село, просто си говориш с близките и каквото намериш там, се опитваш по някакъв начин, си седеш някакво забавление. И взех тази китара и почнах да си дрънкам някакви неща. Баща ми показа там 2-3 тона как да ги свира и адски много ми хареса това нещо. Какво се случва тук? Това, защото буквално следващите 2 дена седях и свирих Smoke on the Water на Deep Purple. Там, на една струна. И такъв, леле, аз свиря, не мога да повярвам. Прибрахме се в София, взех тази китара, купих си струни, сложих ги, баща ми записа на уроци по китара. И буквално, това беше, може би, да, точно така 6-ти, 7-ми клас. Буквално след това си казаха, аз ще дадам пробвам в музикалното училище да запиша. Имах една година да се подготвя, започнах уроци по солфеж, по китара класическа, тъй като това е друга стилистика. Класическата китара е малко по-различна, свириш класическа музика основно, самата постановка е различна. Към онзи момент не беше моята музика, честно казвам, но пък баща ми така успя да ме убеди, че нали, това е един много добър старт и така основа, върху която след това мога да правя каквото си искам буквално и нали, с музиката. И така да и записаме на уроци по китара, подготвих се, кандидатствах, приехаме в музикалното и оттам като цяло започна цялата ми страст към музиката. Общо взето аз като цяло съм много голям фен на музиката. Без значение какъв стил, има страшно качествени песни и преди реално да стана музикант бях меломан и все още съм. Което според мен е изключително важно, когато човек се занимава с музика, да умее и да слуша друга музика, защото вдъхновение идва от всякъде. А да разбирам, че любимият ти инструмент значи е китарата. Ами да, но сега, ако ме питаш към днешна дата, пианото също така би ги сложил наравно, защото ето виж, много интересно, когато учих в музикалното училище, имахме задължително пиано. Той е предмет, който независимо от какъв инструмент свириш, освен ако не е пиано, ако си с друг инструмент, имаше задължително пиано и тогава много ме дразнеше това, че трябваше да отделям още време да свира на пиано. Не бях въобще фен на това нещо. Но ето сега години по-късно съзнавам колко още по-музикален ме е направил и сега друго е като погледнеш клавишите, знаеш всеки един тон къде е, знаеш какво искаш да направиш и като ми зазвучи нещо в главата, винаги ми зазвучава първо с пиано, не с китара. Китарата е по-рок-н-рол, аз даже вече забрах и да свира на класическа китара, ако трябва да бъда честен, вече съм си така, поддържам си по-електрическата, свира си по-фънки, рок-н-рол неща. Но да, и двете неща, особено сега след като започнах се занимавам и с продуциране на музика, адски полезни са и двете неща, но пианото според мен е
А с пеенето как стоят нещата? Ами, ето това е, може би, единственото нещо, което ако много често съм си говорил с мои приятели, към мамка му, ако можех да пея, чаках да си правя всичко сам. Песни, аранжименти, текстове, канта, за съжаление с пеенето. Не мога да кажа, че не мога да пея. Мога да пея, но просто нямам глас. А в днешно време има и аутотюн, Ивани. Тук не е въпросът до аутотюна, ами по-скоро до това какъв тембър имаш, какъв глас. После съм сигурен, че като пусна да гледам подкаста, няма да мога да го изтравя, защото не си харесвам гласа. Особено ако почна да пея. Да, въобще не си харесвам гласа. И още повече като започна. Нали, правил съм си естествено опити, записвал съм се вкъщи, слушам си демай толкова много кринджъм, че просто нямаш идея. А и като цяло, самото това да си изпълнител, певец, е много специфично нещо, което, нали, то е в съвкупност от много качествено. Нали, освен артистичност, трябва да имаш така отношение с публиката, да знаеш как да ги забавляваш. Нали, много така, аз пак, както казах и по-рано в, нали, началото на разговора, ни съм малко по-интровертен и съм по-притеснителен в такива, нали, в такава ситуация. И ако излезна сам на сцена да говоря или още повече да пея, винаги ми е малко ми е притеснено. Добре, де, ето ти си интровертен. Между другото, резултатите от статистиката, която водя след срещите си с всички гости, е, че по-голямата част от тях всъщност са от детство. Си са били интроверти. И в един момент вие ставате известни личности, публични личности. Как се съвместява това? Как излизаш от зоната си на комфорт? Ето ти си човек, който е супер познаваем, излиза на концерти, свири на китара, водеще. Но няма къде друго да ме видиш. В града. Да, аз съм много голям домашар и много обичам да седя вкъщи, особено сега като имам и домашно студио от няколко години. Ако мога, нали, да правя всичко вкъщи, с удоволствие би го правил. Ами, не знам как да ти кажа, Мари, то с годините, може би, и особено, нали, това внимание, което съм получавал преди тази слава и така нататък, това е малко, в един момент ти идва малко повече и почваш още повече да се затваряш. И към днешна дата толкова много съм си ограничил кръга от хора, с които общувам, излизам. И съм напълно достатъчно. Наистина не се чувствам нито самотен или сам, или да нямам приятели. Просто съм си затворил един кръг от хора, които наистина знам, че има смисъл да съм около тях и има какво да науча от тях всеки ден, както и те от мене. Такива празни приятелства, отношения, вече мина времето на това нещо. Но, както ти каза, много е важен човек да излезе от зоната си на комфорт. Мене много дълго време ми трябваше да осъзнава всъщност, че ето както нали, ще започна да говоря и за ремиксите, но това също ми отне много време, нали, да добия такава увереност, нали, самочувствие да го правя, въпреки че знам, че нещата звучат добре, но, нали, винаги имаше ни такива съмнения. Мисля, че повечето артисти са така, повечето хора, които занимават изкуство, те са си най-големите критици. Аз съм брутален критик към себе. Всеки път искам да е по-добро, по-добро. Постоянно съм в едни мисли и сега това, ако не стане или ако го пусна, после го слушам и не ми хареса, дали ще мога. Нали, защото ти като пуснеш един трак, той остава там. Край, повече не мога да го пипаш. И в този ред на мисли, просто се налага да излизаш от зоната си на комфорт и да излизаш на сцена. Уникално е, смисъл, адреналинето сега и на колко концертите с Турина и Пашата, които правим заедно. Тримата излизаме и, нали, друго е, когато имаш още хора около себе. Сега, ако излезна сам, ще ми е много по-притеснено. Обаче, като виждам, че имам двама братия, които скачат и кофееме заедно и се кефиме на това, което правим, удоволствието е много по-яко и адреналина е доста, честно казвам, доста пристрастяващ. Айде, като стана въпрос за тях, да ми кажеш всъщност как се случи вашето запознанство. Вече ги наричаш дори братя. Да. Явно наистина много сте се сближили през времето, през което работите заедно. Еми, особено миналата година ние прекарахме повече време заедно, отколкото с семействата си, буквално. Как се запознахме? Много стандартно. Павката ми се обади 2020, мисля, че беше точно след лятото на COVID. Тък му вече бяха малко пуснали мерките. Павката ми се обади, вика, брадър, имаме тук едно парче, което, нали, седи на демо, искаше да пробваме да го направим тримата. А вика, май ли, що не? Всъщност това беше Любов или не. Първата песен, която направих с тях. Първата продуцирана песен от мене. И стана много бързо, много лесно. Буквално събрахме се в студиото и как да ти кажа, трудно да се опише химията между артисти, когато се съберат в една стая и започнат да създават и да креатват.
просто при нас много, много, много естествено се получи. И продължение, в последствие продължихме да работим следващите няколко песни, също аз ги продуцирах. Последната им песен отпечати си също я направихме заедно с още няколко човека, с Жорката Дизаста, Митко Марианов. И просто един момент, в който Павката, няма да го забравя, това записахме, не сещам коя песен записахме в студиото, но си говориш с един човек, нали, как търсят човек за лайфовете, нали, който да свири на някакъв инструмент, нали, да даде тоя лайф експириенс на сцената. И аз докато си спомням, че подрежах вокалите, завършвах песента и на майтап му пусна, викам и Павка така, като на ме викате за китарист. И той такъв, брадър, ти си много заед. Викам, не човек, всичко е въпрос, нали, на приоритет. Така е. И това стана декември месец 2021, ако не се... Не сме... 2022, точно така. И му казах, викам, ако искаш, дай да пробваме. Да им... Мисля, нищо не пречим, никой нищо не губи. Дай да направим едно-две участия, да видим как ще се усетиме, хората как ще реагират на цялото това нещо. И буквално от началото на 2023 година, още мисля, че беше януари, 5-6 януари, нещо такова, видяхме се на среща, обсъдихме как биха могли да се случат нещата и започнахме и този, че стана много яко и хората супер много се кефят. И за мен, аз имах, честно казвам, голяма нужда да изляза малко на сцена, защото пък покрай COVID и преди това няколко години бях постоянно в студиото. Постоянно затворен между четири стени, музика. Беше изключително готин експириенс, който натрупах и адски полезно за мен, разбира се, но пък трябва да има и баланс. И в един момент, когато се отвори тази възможност и видях, че имам... липсваше ми излизането на сцена, честно казано. Добре, ние малко те отклонихме, да. Така. Искам пак да те върна към... към тинейджерските ти години. А как изобщо всъщност се случи това ти да бъдеш част от Революция Z? Откъде дойде предложението? Ти защо се нави? Имаше нужда от поле за изява, от това да се покажеш, да видят хората, че Иван Тишев, музиканта, съществува. Ами, въобще не беше с такава идея, честно казано. Как се случи? Няма също това един момент. Това са едни моменти, Мари, от живота, в които буквално взимането на едно решение променя цялото ти... цялото ти бъдеще, нали, след това, което се случва. Моите планове бяха да замина да уча в чужбина, по-скоро в Виена, тъй като завършвах класическа китара и исках там да, нали, да продължа. Имах такива мисли, така си го представях, че ще ми подреди живота. Но имаше един ден, в който имах няколко свободни часа в музикалното училище. Мисля, че бяха по история, ако не се лъжа. И излизам от училището и виждам на вратата като обяват съобщение. Нали, ако свириш на китара, барабани, бас или пееш, заповяди в еди коя си зала в музикалното училище, провеждаме кастинг. И аз сега го прочитам това нещо, излизам от училище и си викам, сега добре, какво да правя 3 часа, ако се превърда вкъщи, защото аз тогава живеех далеч от училище, ако се превърда вкъщи, докато стигна, ще хапна, ще трябва пак да се връщам, няма смисъл, какво да... дай да убия малко време. Тогава имах една друга група, в която участвах, Funky Miracle, висирихме малко по-фънки, по-джаз неща и момчетата бяха в, тъй като музикалното училище се пада точно срещу докторската градинка. Звъннах на някой човек, какво става, момчета, къде сте? Тук сме, ние чуваме какво да правим. Викаме, дайте се време, тук има един кастинг на втория етаж музикалното. Така, да убиваме малко време, хем да си посвириме нещата, да си ги пресвирим, да си направим една репетиция. Абсолютно на майтап. Наистина нямах никакви очаквания. Качихме се, взехме инструментите, изсвирихме 2-3 песни, продуцентите тогава супер много се изкефиха. Естествено ни казаха, нали, че ви се обадиме. И аз, да, ще ми се обадите, това го казват на всички. И мина някакво време, мина един месец, аз се прибирам от училище с тролея, ми звъни непознат номер, дигам, ало, добър ден, тук за кастинга, и аз вече тотално бях забрал за какво става, какъв кастинг, това става буквално един месец след кастинга. Ами, те поканим на още един кастинг, аз, окей, добре, отидах на втори кастинг, на трети, на четвърти, и всъщност, интересното е, че до четвъртия кастинг въобще не ми пукаше какво ще стане. Мисля, аз даже нямах идея, че става въпрос за сериал. Нали, съобщението, което беше обявата, която беше в училище, беше за музика основно, за група. И аз мислих, че искат да направят някаква група. И вече на третия, четвъртия кастинг всъщност разбрах, че става въпрос за сериал, за тин сериал. Дадаха ми сценарий, аз тогава малко се стреснах, защото, пак казвам, никога не съм занимавал професионално с актьорско майсторство, не съм ходил на уроци и така нататък. И трябваше да разиграме няколко сцени, разиграхме ги.
И тогава вече усетих вълнението, защото бях буквално на края вече. Към сега ще е много тъпо да отпадна на последния кастинг, буквално. И всъщност тогава усетих напрежението. Викам, ей, да не остане, защото ще е много яко. Разбрах кои са продуцентите, разбрах екипа какъв ще е, че са доста сериозен екип от хора. И буквално, когато ми се обадиха, ми казаха, ти си човека за тази роля, направо. Не можех да повярвам. Това става 2012 година. И си спомням тогава, че трябваше да заминавам за море. Имахме тогава турне с Funky Miracle. Първото ни лятно турне, за което аз нямах търпение. Цяла година чакам. И просто чакам всеки момент да тръгнем. И в момента, нали, в същия момент ми се обаждат и ми казват, че, нали, че продължавам напред и почваме снимки. И трябваше да остана в София лятото. И бях такъв, това е, избирам да започна да снимам сериала, и всъщност беше едно от най-добрите решения, които съм взимал в живота си до момента, защото живота ми тотално се промени от нататък. Буквално, Мари, след излъчването на първия епизод на Революция Z, станах супер разпознаван. На другия ден се качвам в тролея отново с китарката и на училище вече виждах как хората ме гледат. Добре, какво? Как се чувстваше? Какво беше усещането? Много е странно, аз бях на 18 години. Много е такъв тънък момент, когато изведнъж на тези години те въхлети някаква огромна такава интерес. Защото това беше първият такъв тин сериал за деца, за тинейджери. Преди това нямаше такива сериали. Полетя ли за момент? О, да, на високо. Да. Имах и такъв момент, за който ще ти разкажа също. Но беше сюрреалистично, смисъл, нали, хеми беше яко, нали, всеки обича внимание, особено когато си на 18 и си такъв, тук всичките ми се кефят, нали, в училище извънеш хора, които въобще не са ме поглеждали, не са ми обръщали, извънеш почех, Ван, какво става, как си, нали, това фейк малко, да. Отношение. Но имаше един момент, в който, може би това беше вече към края на първи сезон на снимките, по време на снимките се скарах много жестоко с жената, която отговаряше за гардероба, която ни обличаше. Mm-hmm. Тъй като трябваше да сложа някакви скъсани дънки или нещо, не помня какво беше точно проблема, но тогава нещо много, малко зазвездях и казах, не, аз няма ги сложа тия дънки, нещо и се развиках на жената, бях направо пълен келеш. И тя се разстрои, разплака се и мен ми станало тъпо. Тъй като ние, понеже снимахме в училище на Революция Z, и всъщност имахме периоди, в които снимахме от 9 вечерта до 7 сутринта, за да нощни смени. Снимки. Да, нощни снимки по 5 дни, след това обръщаме. После от 9 сутринта до 7. И тотално. Как се издържа на тази динамика? Главата ти не знае какво се случва. Ами. Не се. Честно да ти кажа, тогава не го усещах. Все пак на 18 години имаш много енергия. Не, сега, ако трябва да го правя, нещо, ще ми е доста повече усилие ще отнеме. И тогава се прибрах вкъщи след този случай с жената, която отговаряше за гардероба. Прибрах се в 5 сутринта, 6 часа, нещо такова беше, приключихме снимки. Прибрах се, още живеех с нашите. Влезнах в банята, погледнах се в огледалото и само се гледам такъв 2-3 минути и такъв шамар си забих, човек, направо така. Аз направо си бърна главата и си казах, никога повече няма се държи така с хората от тук нататък. И това беше момента, в който всъщност си казах, че въобще цялото това нещо, което егото създава вътре в нас, mm-hmm. нали, самочувствието, да се държиш надменно, да гледаш от високо, да мислиш хората за нещо по-малко. Те е адски безмислено и адски глупаво. Все пак сме в България, смисъл. Тук една шепа хора. Една шепа хора и да излизаме и се държа като Кани Уест е малко нелепо. А за съжаление има такива хора в България. Има такива. Аз също съм се сблъскал с, нали, колеги, които ще кажеш, че са Jay-Z, Beyonce човек. Смисъл, what the fuck, нали, с извинение. И в момента, в който излезеш от минеш българската граница, си никой. Абсолютно. И това беше такъв наистина много пак обрат в живота ми. Смисъл, момент, в който осъзнах всъщност какъв човек искам да бъда. И от тогава реално не съм отказал никога снимка с хора, които искат да снимат с мене. Винаги съм се държал добре с хората, когато са ми правили комплименти или са изкефили на някой проект, в който съм участвал. Така че, в крайна сметка, до голяма степен аз съм това заради тези хора, които са ми обръщали внимание, които са кефили на това, което правя, независимо дали е музика, снимане на сериали, водене или така нататък. Много е важно отношението и то отваря врати всъщност. А хората около теб, родителите ти, приятелите ти, как реагираха на
на тази промяна от твоя страна, от това на един нормален ученик, да, занимаваш се с музика и изведнъж ставаш телевизионна идол. Да, да. Ние, икона. Ние се базикаме много често, че реално революцията бяхме първите инфуенсъри. Така е. Тин идоли. Буквално си беше така. Ами, нашите много се, естествено, много се кефиха, много се гордееха с цялото това нещо. Баща ми винаги, той е също човек, който така ме е държал здраво, стъпил на земята и ми казва, сега не литвай много, нали? Бъди си, бъди човек. Бъди човек с хората и никога няма да ти се налага да правиш нещо, което не искаш. Просто не забравяй откъде си тръгнал, не забравяй хората, които са били около тебе. По време на снимките нашите така доста, не мога да кажа, че са страдали, ама доста и ги занимаваха, тъй като имаше хлапета, които бяха разбрали къде живея, седяха долу пред нас, събираха се групичко деца, звъняха на звънците. Нали, нашите им обяснява, че аз съм на снимките, не вярват, мисля, че аз се крия. Нали, имаше един момент, в който си спомням, че ми слагаха на колата от тогава имаше едно известно списание Браво, не знам дали сте ли го. Тогава беше, имахме почти всеки месец бяхме на корица. Постери и корици, имаш вътре, да. И ми слагаха на чистачките вече на смети фенове, защо се криеш, пък аз бях буквално 2 години нон-стоп на снимки. В смисъл буквално. Имахме 1-2 месеца през годината, когато, нали, в които имахме възможност да си починем и да заминем някъде, но през цялото друго време бяхме на снимки и това може би малко ги натоварило нашите, за което им се извинявам, естествено, но те разбират, нали, ситуацията. След това, нали, това нещо очумя, аз спрях да живея при тях, сега не знаят къде живея. Кой е виновника за твоята култова прическа в този сериал и в следващия пък веб проект, в който участваше през годините? Така експериментираш с външния си вид? Да, експериментирах, вече не съм чак толкова, вече удъртях и следвам. Ами не знам да ти кажа, честно казано, аз винаги съм обичал да, като малко бях още по-екстравагант, имах много дълга коса, ходих на едни плитки, обличах се супер широко. Имаш ли снимки? Ами, трябва да. Да, моля ти се да ми изпратиш, да ги сложим тук, хората да видят. Какво съм приличал. Аз бяха, честно казвам, сега няма да е готино да го кажа, но като малък бях като музикална проститутка. Буквално слушах метал, хип-хоп, фънк и се обличах като микс от всички тия стилове. Мисъл, имаше един период, в който не можех да спра. Смисъл, бях толкова голям фен на Eminem, на 50 Cent, Jimmy, mm-hmm, Terata. Ходих в магазини 5 пъти XL, купувах си огромни тишерти, дънки, широки. Вързах едни кърпи тук, плитки, тип расти, шапки, работи, ужас. После почнах да слушам рок-н-рол, метал, но аз продължавам да си изглеждам по този начин. После заребих по фънка, после малко по-късно започнах да слушам електронна музика и въобще. Тогава се чувствах много тъпо, защото, ако си спомнеш, имаше много разделение на музиката в ония години. Мисля, няма как да слушаш рап и да слушаш метал. И хората тогава много, особено мои познати в училище, много странно ме гледаха заради това нещо, че хем слушам хип-хоп, хем слушам и метал. Нали? Как е възможно това нещо? Еми ето така, възможно е. И да, че пак се отметнах от темата за външния вид, за прическите, голяма част отговаряха, нали, естествено, стилистите в сериалите. Тогава си спомням, че за референци много ползвахме One Direction. Те също тогава бяха на топа. Страшна банда. Аз също много голям фен. Продължавам да съм им фен и от време на време си пускам техни песни, колкото да ми е такова. Но така нещо, носталгията те връща. Но виж, прическите не са толкова зле, колкото имах едни скандални бакенбарди, които, смисъл, аз тогава още нямах брада. И е така слизаха до тук и е така ги завиваха настрани. Беше толкова смешно. Трябва да ти пратя снимки. То даже и в сериала, аз една от причините да не съм гледал, може би последния един сезон не съм гледал точно поради тази причина, просто защото не мога да се гледам. Какви бяха ни коси до тук, да, едни цветове, тук русло отзад, черно. Ужас, не, знаеш? Тотално завършваха визията ти на този бед бой, който се опитват да представят, да, хардбрейкъра. И като казвам хардбрейкъра, предполагам, винаги имало така много интерес към теб и от гледна точка на дамската аудитория. Как се справяше с това всъщност? Имаше ли луди фенки, които да, като те видят и да търчат, освен тези групички, които са се събирали пред да, вас? Да. Имаше постоянно, няма да забравя, имахме един концерт в подлеза на Софийския университет. Буквално тогава се чувствахме като Битълс, бяха се събрали отгоре, ни гледаха, долу беше фул мак с тинейджери и приключва лайфа.
Ние бяхме три песни, толкова. Три песни спяхме и край, приключваме. И човек гонери са ме по Раковски. Аз тичам с китарата отзад, 20 човека, 5, не знам, много, много повече бях, може би 50 деца, тинейджери, такива ме гонят, момичета, момчета, аз тичам, коли минават, супер съм притеснен сега нещо да не стане някакъв инцидент. Адски много такива, нали, сега като се сещам и като връщам времето назад, осъзнам колко сладки моменти са били всъщност. И сега за женското внимание, пак казвам, аз съм по-интроверт човек и не допускам толкова лесно хора до себе си. И мое естествено внимание, но не съм позволявал това нещо нито да ме кара да се чувствам пак самочувствието да лети, да лети във въздуха или да имам някаква нереална представа за себе си. По-скоро е било като, нали, плюс, тъй като в повечето случаи мен са ме заговаряли, не аз тях, защото аз съм пак казвам малко по-притеснителен и отнема време. От такава гледна точка те питам и аз, всъщност. Колко често ти се е случвало те да правят първата крачка към теб? В повечето случаи те са я правили. И, а пък ти възползвал ли си се от това, че си музикант, че си популярен, за да така да бъдеш с някоя дама? Ами случвало се, това беше достатъчно. Но много, не повече от 1-2 пъти. Но това е било, пак казвам, в едни години, в които все още не знаех какво правя и не знаех къде съм. Наистина, не знам, може би единствено колегите от революцията, които си имах, може би те са единствените хора, които могат да разберат какво е на 18 години да станеш супер популярен. Това е колкото и хубаво, толкова и не толкова хубаво, защото наистина почва да се създава в един момент малко по-грешна представа за света около тебе. И в повечето случаи не приключва добре. Нали? То, естествено, вниманието идва и от други хора навсякъде. Примерно тогава си спомнях, че излизах, като излизах по дискотеки и така нататък, искаха да ме черпат с какви ли не гадости. Нали? Може да си представиш за какво ти говоря. И това нещо, слава Богу, благодарен съм на родителите ми за възпитанието, никога не съм употребявал наркотици и не съм се поддавал на тая страна на славата, защото това е буквално като, не ти казвам, влизаш в една среда, в която всеки ти подарява някакви неща и ти дори не трябва да плащаш за тия работи. Е много лесно, и ако си с малко по-слаба психика и искаш да си готин пред другите, много лесно се поддаваш и успях да удържа тоя... този момент. Това е много хубаво, че го казваш и така е хубаво младите хора, нали, да чуят от идолите си, от хората, които харесват, следват и на които се опитват да подражават, да чуят, че всъщност не правят такива неща и това не е готино. Не е готино, особено сега този тренд с тия балони, направо не мога да... Не мога да си обясня защо се случва това нещо и защо толкова малото поколение. Нали, не е всички, естествено, но голяма част от това, което виждам и по заведенията, тъй като ще стигнем до това с Турини пошата, така доста обикаляме клубовете в страната и виждаме за какво става въпрос. Не го правите, хора, няма смисъл. Това е едно временно... повечето хора го правят според мен, за да притъпят проблемите си, за да забравят за тях за момент, но то е за момент. Мисъл, ти, дори и алкохола. Мисъл, аз до ден днешен получат една бира, не мога да изпия. Наистина, ако говорим за твърд алкохол, абсурд. Естествено, имал съм случаи, в които може би 2 пъти в живота съм се напил така по-сериозно и на другия ден съм се чувствал отвратително зле. Нали? И всъщност, струва ли си това хубаво усещане, което имаш за 2-3 часа в клуба? Струват ли си цялото главоболие на следващия ден, депресията, която те върхлита, защото то е допамин, който си доставяш през 2 минути, нали? Си има своите последствия и със сигурност не съм фен на това нещо. Има много по-приятни начини да си докараш този допамин, да се чувстваш добре. Излезеш след природата, да се разходиш, да се занимаваш изкуство, да спортуваш. Това са неща, които аз правя към днешна дата и когато се почувствам примерно зле или ми влезат някакви лоши мисли в главата, първото нещо, което правя ти е да спортувам. Това е нещо, което веднага изкарва тия лоши мисли и още повече... поне лично мене ме мотивира и ме кара да продължам да правя това, което обичам, защото не винаги е лесно. Ето, чухте го от първо лице от Иван Тишев. Изглежда искрен. Не знам, поне на мен на живо така ми изглежда. Добре, кое е най-странното предложение, което си получавал от жена?
След сериозната тема за опиатите, пак да те върна, да те тласна. Не мога да се сети, честно казвам. Не знам дали е странно предложение, освен на... Странно предложение. Странно предложение в, от непознат човек или... Да. Да. Заби ме тук. Ми, пак казвам, не съм толкова... Явно не съм бил толкова социален, че за да имам такива предложения. Аз съм малко по... затворен тип. Добре, след това, след революцията, всъщност, се случиха и снимките на... Не така, брат. Да, той имаше няколко сезона, ако не се лъжа. Да, 4-5. Там вече чувстваше ли се малко повече в свои води от гледна точка на плато ти на актьор? Да, със сигурност вече знаех как се случват нещата, нали? Много по-уверен се чувствах на терен. То интересно беше, че самият формат, който снимахме тогава, беше много кратък. Епизодите мисля, че бяха по 10 минути максимум. Буквално един сезон ни отнемаше около 2 седмици да заснем, което е, нали, ние за 2 седмици в Люцет снимахме един епизод, а за 2 седмици в Нетакава снимахме цял сезон. И да, там беше също много готин експириенс, страшно много хора се запознахме, екипа беше много весел. И така, до ден днешен хората и този продължават да ме свързват с този сериал, да ме питат, че има ли нови сезони. Викам, брадър, станахме на по 30 години, какви тинейджърски сериали стига. Приключи. Много е важно, аз съм много голям фен, когато даден сериал, нали, е започнал, приключил е и да се остави там, където е, да не се пипа повече, защото риска от това да го развалиме, нали, да развалиме цялото усещане, което е оставило хората, е голям. И факт е, че доста така, ето сега наскоро бяхме на едно участие, имаше едно момче, което ми каза, ако ти дам 20 лева, ще ми имаш някакъв съвет как да свалям гаджет. И аз такъв не мога да зацепя и се сещам, че всъщност това беше основното нещо в Нетакъв брат. Аз нанимах, играх брата на основния персонаж на Мишо и постоянно го рекетирах да ми дава пари, за да му давам съвети как да сваля момичета. хубаво беше. Много готин период от живота ми. Всъщност интересно е, че тъй като буквално след революция Z, имаше много кратък период, в който не снимах, но реално няколко месеца по-късно получих предложение за снимките на Нетакъв брат. Там минаха също 2 години и всъщност страшното стана след това. След това вече бях на 20, колко, 3-4, може би малко по-малък. Тук идва и моят въпрос. Къде се изгуби Иван Тишев? Да. След това? Изгубих се... в нищото. Просто имах един момент, в който съзнах, че целият ми живот се случва на това някой да ми се обади, да ме покани в някакъв проект да участвам. И след като приключи Революция Z, приключи Нетакъв брат, след това снимахме Революция Хикс филм, по време на филм... Факт за Революция Хикс, аз също бях там. Така ли? Абсолютно, да. По плажа като статист. Тогава всъщност за пръв път така съм те видяла, теб специално, нали, на живо. Това бях на дълг съм. Беше много... Да. Значи, беше много, жанче да прекъсна, но това беше много такъв отново момент в живота ми, в който ме накара да взема някакви решения в живота си, които да, нали, да се случи нещо и да се промени нещо в живота ми. Тогава всяка вечер, тъй като ние снимахме на морето около месец, всяка вечер целият екип сядахме на маса и вечеряхме и се обсъждахме, нали, за следващия ден какво ще снимаме, как минало деня. Но освен това си говорихме нещата от живота, естествено. И до мене всяка вечер сядаше различен актьор. Стефка Янорова, Георги Кадурин, Мариан Валев също беше там, Саното, нали, хора, които съм ги гледал в други сериали, съм вау, не му пеем, че тия хора седат около мене и, нали, имам възможност да си общувам с тях. И знаеш какво интересното беше, че всеки ме питаше какво правиш сега след сериала. И аз отговарях такова, но несигурно, ми музикант съм, ама всъщност и аз не знам какво правя. И понеже няколко пъти се случи хора от такъв тип, нали, величина, нали, да ме питат този въпрос, и аз се чувствах много дом, защото не знаех какво да им отговоря. Не знаех какво да им кажа. Ами снимам, ама хем снимам, хем не снимам, хем съм музикант, ама всъщност никой не знае, че съм музикант, нали, освен заради това, че свира в групата и така нататък. И тогава се прибрах от снимките на Революция Хикс есента и ме удари зверска депресия, човек, защото буквално не знаех какво да правя. Мисля, това е, представи си целият интерес, който имал около тебе, цялата слава, всичките успешни проекти и така нататък. Изведнъж всичко това нещо спира и ти оставаш в нищото. И не знаеш какво да правиш.
И тогава започнах много да се връщам към десото и да си да се питам, добре, какво обичам аз да правя? Къде е моята страст? Какво ме кара да се чувствам добре? И винаги идваше един и същи отговор. Музика, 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 музика. Само че музика, какво значи тогава? Да се да свира на китара. За мен това не беше достатъчно. Постоянно чувах други инструменти в главата си, друга, чувах цели парчета, обаче аз не знаех как да създам цяла песен, нали, цял аранжимент, инструментал и така нататък. И си казах, добре, виж сега, на себе си го казах това. Викам, добре, брато, имаш сега момент. Ако сега не, нали, не рискуваш и не пробваш да тръгнеш тази посока, няма кога. И буквално на следващата сутрин влезнах в интернет, поръчах си първия лаптоп за продуциране, колони, саундкарта. Отделих си едната стая вкъщи, за да си направя студио домашно. И буквално следващите 6 месеца започнах да чета, да гледам туториали в YouTube, да се интересувам как се създава музика, софтуери, програми и така нататък. И за 6-7 месеца, може би си 4-5 месец, виждах, че нещата нещо не звучат, не стават като хората. И просто в един момент си каза, в един момент нещата просто почнаха да звукват. След 6-7 месец, понеже пак казвам, аз още тогава имах много висок критерий за това каква музика искам да излиза от моя компютър и от моята глава. И до тогава всичко ми звучеше недостатъчно качествено и недостатъчно скъпо, както аз обичам да го наричам. И в един момент нещата просто почнаха да звучат. И тогава, след не така брат, получих едно предложение за един друг онлайн сериал, Килерът, в който също участвах, но там имах по-епизодична роля. Но тогава се запознах с Ник Илиев, с който и до днешен работим заедно. И сериала тогава, това беше първия онлайн такъв хорър мистери сериал. Да. Аз точно в този период пък много се бях заребил да гледам такъв тип сериали и филми. И му казах, Ники, искаш ли да пробвам да направим саундтрака на сериала? Ще ти изпратя няколко трака, ако ти харесат, пробвай ги, ползвай ги, не искам пари, просто искам да ми кажеш дали наистина стават тия неща. Изпратих му няколко трака, той супер много взе, че се изкефи. Вика, бе, супер са, ти луди си, давай, пиши още, ще ги ползвам. И така, хем участвах в сериала, хем бях и композитор на музиката. Супер. Викам, това явно нещата получава се получава. Да, и след това мина една година. Покани ме да, нали, предложение, имах предложение да напиша филма за първата част на Завръщане, пълнометражен филм на Ники. След това втората част, сега на тази година завършихме още един филм заедно, тъй като филмовата музика пък е отделно нещо, което няма нищо общо с песните. И така винаги там съм се надявал един ден да имам възможност да напиша филмова музика и благодарение на него имах тази възможност и адски брутален опит натрупах и оттам. И съм страшно благодарен, че където и да тръгна, където и да се обърна, се занимавам с музика и винаги изкуството е някъде около мене. Но може би най-така сериозният момент с продуцирането се случи 2020 година, когато съвсем от РФ доста сериозно започваме да бачкаме. Няма също да забравя още един такъв момент, който той ми писа. Така и така, брадър, тук един мой познат ми каза, че правиш регетон, искаш да направим нещо заедно. И аз бях такъв, какво е това сега? И буквално направих едно, сгубих едно демо, което идеята ми беше такъв, да го чуя, да кажа, бе, не е това, което искам. Просто да сбиеш номера. Да отбия номера. Въобще не бях в такъв муд да правя такива неща. Викам, чай, тук ще сгубя нещо, колкото да ме отбия и да каже, че не иска да бачкаме. И всъщност това беше демото на само за мен. Може би жестоко парче. Да, може би най-слушаната му песен в момента към днешна дата. Да. Пратих му демото, той е записани вокали, върна ми демото на следващия, защото е от Варна, аз съм от София и така, даже не се бяхме виждали, само в чата. Онлайн, да. Прати ми вокалите и аз чух и направо, не може да повярвам колко яко звучи, към баси, какво направи това момче, баси, яките вокали, текст, всичко мега яко звучи. Седнах и още за няколко седмици довърших целия инструментал. И така всъщност започнахме съвсем да бачкаме. След това направихме още няколко трака, които също станаха доста успешни. След това, нали, почнах с Турени пашата. И така, общо взето, нещата се завъртяха пак в тая сфера и много се радвам. Наистина съм страшно щастлив, че имам възможност да правя това, което обичам до ден днешен. Тъй като, пак ти казвам, аз до 18 годишен ходих на училище, живеех с нашите, почна сериала Революция Z. Не така, брат, след това музиката никога не ми се налага да работя нещо друго, за което съм супер благодарен. И наистина така всеки ден благодаря на себе си и на не знам какво е сила, Бог ли е, аз го наричам Вселена. Съм благодарен на Вселената, че имам, нали, възможност да правя това, което обичам. И вярвам, че когато човек е с чисти намерения към това, което прави, то няма как да,
да не му се върне след това по три. Така е, хубаво е, че споделяш опита си, споделяш това, през което си минал, защото със сигурност имам и много други млади хора, които са в такава ситуация, в един момент влизат в една дупка и се чудят как ще изплуват, ще издрапат, какво ще правят сега с живота си. И е добре, че си намерил мотивацията и така мобилизирал си се и си продължил напред. В крайна сметка, човек трябва човек трябва да разчита на себе си и ако ти сам не си вярваш, че можеш да постигнеш нещо, било то дали... Не става само въпрос, естествено, за изкуство и за музика. Може да е спорт, може да е някакъв вид наука, каквото и да е. Просто много е важно човек да слуша вътрешния си глас и да знае какво иска да прави със живота си. Защото в днешно време особено... Ето сега, примерно, виж, аз започвам да свиря на китара, защото нямах кой знае колко много забавления. Освен да излизам с приятели, да ритаме, да играем футбол и кибичиме пред блока, другото ми забавление беше да свиря на китара. Сега имаш толкова много опции да се забавляваш. И пак казвам, както в началото на разговора казах, супер щастлив съм, че имам такова детство, в което бях малко лимитиран от... Mm-hmm. Защото и много съм спортил и какви ли не спортове съм сменил, но музиката беше това, което бях обсебен, разбираш, просто бях, о, shit, this is it, това е моето нещо. И от нямане на какво да правя, всъщност аз си намирах начини да се забавлявам и да ми е интересно ежедневието. Особено летните ваканции, знаеш, или си на село, или си при вашите, и отиваш на море там за две седмици и това е приключва ваканците. През другото време, вместо да цъкам компютър, защото и доста компютърни игри играх тогава, в един момент това ми омръзна. Си казах, добре, искам нещо да правя друго. И така се заребих да свиря на китара. И това нещо си остана до ден днешен. В смисъл, до ден днешен тая страст към музиката си седи в мене и просто вече по различен начин я изразявам. Нали? Вече имам възможност да създавам цели парчета, нали? Не само да свиря на китара. Но към това, което бих може би посъветвал младите, е наистина да, въпреки целият този наплив от информация, който има, това е супер плюс. Мисля, много хора мислят, че е минус, но всъщност цялата информация, която вече е буквално в телефоните ни, нали, защото интернета не е само социални мрежи. Интернета е информация, буквално нещо към днешна дата можеш да запишеш какви ли не курсове. Така IT, е. Digital, музикални уроци. Буквално всяко едно нещо има толкова платени уроци, мастер-курсове. И ти само просто трябва да успееш да филтрираш тази информация и да разбереш какво искаш да правиш себе си. И много бързо можеш да се научиш. Както аз се научих. Аз се научих изцяло самоук да продуцирам музика от пробване, от четене във форуми, от YouTube туториали, от мастер-класове, уроци, които съм си купувал, нали, да гледам и да се уча и да се опитам да копирам това, което гледам, че човека прави на програмата. Нали. Общо взето, преди 10 години това нещо беше невъзможно. Пък към днешна дата можеш да се научиш да правиш всичко. Само и само да знаеш какво искаш да правиш. Добре, де, няма ли такава специалност в някое висше учебно заведение? Ами, не е това, което трябва да е според мен. Има естествено тон режисура. Аз записах тон режисура в Музикалната академия. Изкарах 5 месеца и даже нямаше и толкова и се отказах, защото... Разочарова ли сте? Ми, първо, че базата не беше това, което очаквах да е. Софтуерите бяха доста олдскул. Всичко беше така доста аналогово, не толкова дигитално. Естествено, хубаво е да минеш през основата това, което е било едно време. Но в днешно време, знаеш, всичко е диджитал и там не виждах такава опция. Не виждах смисъл да продължавам да уча нещо, което така или иначе, ако го бях завършил, трябваше пак да се самообучавам след това. Да, допълнително. И затова реших, двойна работа. Да, двойна работа. Окей, ще спаста ни 5 години тук, но нека да ги инвестирам в това. Нали, когато човек има самоинициативата да се научи да прави нещо, според мен е това най-добрият учител. Никой учител не може да те надъха така, като ти самия себе си, да се научиш да правиш нещо, което... Каквото и да е било. Да, съгласна съм с това. През този период, в който бяха и тези всъщност уеб-сериали, ти така паралелно с тогавашната ти половинка имахте едни тип влогове правихте. Да. Не продължи много дълго време с това. Реално, допада ли ти този тип съдържание? Били, не би правил нищо подобно. Знаеш, толкова много хора ме питат. Ето сега, най-накрая се направих YouTube канал, но за музика, да. Но през това време всеки, айде, брадър, направи си YouTube канал, искам да качаш влогове. Всъщност, тези влогове, които правихме тогава, те бяха като част от договора ни към не така, брат. Те бяха... Не сме ги правили по собствено желание, ами правихме, защото трябваше да ги направим по договор. Виж, аз никога не съм бил толкова фен да показвам живота си пред камера. Нали? Здравейте, приятели, ето сега отивам да вечерям, ще ви снимам храната си. Нали? Има хора, които го правят много добре и изглежда естествено. Да.
Аз не се чувствам комфортно в тая... Въпреки, че мога да го игра, че изглежда, че ми е комфортно, но никога не съм бил фен на това да качвам влогове, да правя YouTube съдържание и, нали, такъв тип неща. Ето сега, примерно, ти правиш този подкаст. Ето, подкасти, примерно, станаха нещо много популярно последните 1-2-3 години. И със сигурност, ако тогава имах някакви, нали, желания да се занимавам с YouTube и да качам някакво съдържание, може би щях да се насоча към подкасти. Да. Но не и влогове и такива неща, никога не са били, не са ми били моето. Просто съм го правил, защото е трябвало в някакъв момент. Сега, като спомена за вечерята, друг любопитен факт за теб всъщност е, че ти си веган. Вегетарианец. Вегетарианец? Да. А не беше ли веган? Не, никога не съм бил никога веган. Никога не си бил веган. Млечни продукти продължавам. Да, аз съм веган от... Вегетарианец съм от 2009 година, между другото. Това е доста... Колко години? 15. А защо, всъщност, защо стана вегетарианец или от... Значи, тогава станах, избрах да пробвам да съм вегетарианец поради, както обичам да казвам, animal friendly причини, нали, тази чуждица. Как ще го кажа на български? Облъчен си и ти. От животински, даже не знам как го кажа на български. Както и да е. Ами не, виж, никога не съм бил много месояден, ако трябва да бъда честен. Винаги съм ял, може би, най-така вредното месо. Такива салами, луканки, ето от магазина, не знаеш какво има в това. Месо? То месо силно казано, точно така. Да. И към днешна дата за мен това е една вредна храна по-малко, защото наистина ако нямаш източник достоверен, да знаеш произхода на това месо. Сега има няколко, примерно, как се казват, бакали, ветри, за които съм чувал в София, които наистина се доказан произход, месото е хубаво, нали, 5 пъти по-скъпо от това в другите магазини. Ако, нали, продължах да ям месо, може би щях да пазарувам от такива места. Но нека бъдем честни, масово хората си пазаруват от магазина до тях, големите супермаркети, там всички знаем месото какво е, с какво е букано и с какви, нали, хормони, които нямаме никакви идея какво правят организма ни. От чисто здравословна гледна точка, сега естествено ще има много хора, които ще кажат, брат, това са пълни глупости, има B12, има колко други витамини, които нямат къде. Не е вярно, имаш страшно много алтернативи към днешна дата. Защото аз когато станах вегетарианец 2009-2010, повярвам, единственото нещо, което имаше в ресторантите, беше снежанка, салата и пържени картофи, нали, вегетарианско. Нещо, което не дадеш. Нищо друго. Буквално сега имаш супер много опции. Имаш, да. Имаш адски много храни, които, примерно, цекло, нахут, леща, боб. Нали? Това са храни, които имат абсолютно същите вещества, които имат и месото, и са много по-полезни. Сега, естествено, всяка една храна вече трябва да си я... Нали, и дори плодовете да не чувствате, не знаеш какъв происход, не знаеш кое има в тях. Просто живеем в такива времена, така че аз просто опитвам да отсея малко месото и... Значи подбудите ти са 2-1, не са... Не само животински. Да, да. Тогава така сказа, да. Не също как стана цялата работа. Някой ми прати клипче в една ферма с ни гадни неща, сега да не говориме. Клипче, да. Тогава не ми повлия пък на мен. Аз да кажа, сега хората може да ме така помислят за много куравосърдечна. Еми... То е въпрос на избор. Може да го изрежем. Да, никога не съм агитирал хората, нали, да не ядат месо или да ядат. Всеки сам преценя за себе, всеки сам има избор. Mm-hmm. Преценя, това е много. Mm-hmm. Да, всеки сам си преценя. Но виж, другото нещо, което ми е направило впечатление, че много зависи каква кръвна група си. Ако си нулева кръвна група, е много сигурно да си месояден човек и да не може да живееш без месо. Защото това се води, че, нали, нулевата кръвна група се води, може би, най-старата кръвна група на нашите предци. Ти нулева ли си? Или не знаеш? Ми, по-вероятно е да съм нулева. Ама не си правя следа. Не съм, не. Знаеш колко хора, масово хората не знаят каква е кръвна група. Аз, например, АБ отрицателна, мисля, че. Точно така, да. И това, нали, по статистики и като съм чел, се води една от най-немесоядните кръвни групи. Подозирам, така, че съм нулева. Еми... Ще стане ясно. Напри следен ще разбереш. Добре, дей. То вече са минали доста години, откакто не ядеш месо. И... Много добре съм със силата, със всичко. Предполагам, не ти липсва. То всъщност, да, всъщност няма как вече да усещаш липсата на месо, но представяш ли си
да си хапнеш така една пържола, да изядеш. Значи майка ми прави много вкусни. Майка ми прави много вкусни пържени кифтенца. Направо уникални. Аз кифтета не обичам изобщо. Аз обожавам. Е, сега ям само, че ям кифтета от цекло, кифтета от леща. Да, бе, ма, ти го кажеш така, малко такова подигравателно, всъщност не, е страшно вкусно, човек. Не, не, не се подигравам. Страшно вкусно е. Вкусно е. Аз съм пробвала, харесва ми. Аз имам едни такива периоди, в които от няколко седмици, в които не мога да ям никакво месо. Просто организмът ми не иска. И като видя месо, то даже ми все едно до тук ми е дошло. Да. И да, имам такива периоди, но изцяло не постя. Има периоди, в които не ям месо, не е целенасочено, просто защото организмът ми не желае, може би като така пренаситен, но пък и аз не съм от хората, които ядат първо, второ, трето, т.е. сутрин, обед, вечер, нали, месо, постоянно да има в менюто ми месо. Не, когато не е усетя нужда, ям, но обичам. Мога да кажа, обичам и гледам всъщност да знам какъв е произхода на месото ми. Да, ми супер. Имаме така възможност да се снабдяваме с домашни... Суджуци. пържолки. Ема виж, това е... Ето, това няма никакъв... Щом имаш възможност да ядеш чисто месо и да знаеш какъв му е произхода. Да, както и на яйца, всъщност и на млечни продукти. Супер. Е много важно, защото има хора пък с много голяма непоносимост към млечни продукти, които не знам какво правят вече наистина не знам. Пробвал съм да спра млечните продукти като цяло, но не че съм много, нали, може би кисело мляко, така доста, това ми е може би закуска, кисело мляко и весенятки обожавам. Да знаеш, че след една известна възраст започваш да не можеш много добре да усвояваш млечните продукти, така че след 10 години ще се чуем. Те ми казаха, че като чукна 30 така, пак почваш по-бавно да ги усвояваш, затова сега съм го понамалил, между другото, повечко на извара. Гърмия. Добре, един много така клиширан въпрос, но как си се представяш след около 10 на години, да кажем? В каква насока и професионално, и в личен план? 10 години? Вау, това е доста време. Ето ти ми каза всъщност, че така сега ще се опиташ да вкараш в България тази мода на електронната музика. На електронната музика, да. Ами, виж, като цяло и в живота си и по принцип не обичам да си правя много големи планове за бъдещето, защото пайто както си правих планове преди Революция Z, виж как всичко се обръща и тръгва в съвсем друга посока. По-скоро смятам да бъда постоянен в това, което правя, да влагам същата страст, да продължавам да правя всичко възможно да правя това, което обичам. Естествено, винаги бих се опитвал да излизам от зоната си на комфорт. Ето сега, примерно, воденето, както ме представя в началото, че съм и водещ, нали, макар и също да не съм се занимавал никога, нали, обикновено водещите са журналисти, някакъв тип. Никога не съм се занимавал с това нещо професионално, но пък се случи в живота ми. А допада ли ти? Виждаш ли се абсолютно, в такава светлина? Абсолютно. Това е нещо, което ме изкара от зоната ми на комфорт. Естествено, не отне време да добия и там, нали, увереност и самочувствие в това, което правя. Но това е нещо, което също ми е... Също много ме кефи. Ако трябва да бъда честен, в някакъв момент от живота ми много искам да работя в радио. Много ме кефи идеята да пускаш на хората музика, да я селектираш, нали, да не са... И то много конкретни, нали, в смисъл да имаш стил, който хората да чакат да чуят, нали, като дойде твоето време в радиото. Нали. Mm-hmm. И имаш и рубрика, не знам как се нарича, предаване, радиопредаване. Много бих се занимал с радиопредаване, честно казано, в което естествено аз да отговарям за селектирането на музика, да пускаме на хората песни, които трудно ще чуят, нали, по другите радиа и въобще медиа. Между другото, ние търсим колега от мъжки пол за следобедно шоу в The Voice, така че... Така ли? Да. Еми, айде, ще говорим след подкаста. не се бъзикам. Аз също не се бъзикам, не? Винаги ми е било много интересно това цялото нещо, защото най-яките песни, които съм чувал през годините, винаги са били от радиото. Мисля, песни, които не съм, не съм търсил. Просто това е един много як начин да запознаеш аудиторията и хората, защото колкото и да навлиза интернета и да... Ето сега, примерно, ако сравним телевизията сега и телевизията преди 10 години, разликата е огромна. Огромна. Мисля, от към рейтинг и от към гледаност. Но пък радията, това няма как да умре. Всеки човек, като влезе в колата, пуска радиото. Естествено, пак можеш да си вържеш мобилни приложения и да слушаш.
Но нищо не може да замени радио ефира, според мене. И това е най-така натуралният начин хората да слушат музиката, която създаваш. Mm-hmm. То всъщност радиото е корена на вече модерното и нашумяло подкаст предаване. Да, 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 абсолютно. Ако си замислиш. Просто ни снимат. Просто сега. Да, абсолютно. Иначе това нещо си се случва и в радиото почти всеки ден. Всеки ден се провежда такива интервюта, говориме си, нали, говорят си хората и просто YouTube даде тази възможност да, нали, да гледат, всъщност и да гледат и да слушат едновременно. Коя е най-голямата ценност за теб? Интересен въпрос. Ето, например, ти имаш човек до себе си, така, мислиш ли за по-сериозно обвързване, за тези традиционни обществени мерки. Да. Мерки, да. Мерки, да, няма значение. За мен е много важно човек да бъде, ако говорим за ценности, много важно да си честен. Сега може би звучи банално, ама е така. Не харесвам хора, които... Тоест, не че не харесвам и не одобрявам хора, които водят двойствен живот или се представят за нещо, което не са. Може би най-голямата ценност за мен е да бъдеш себе си. Какъвто и да си. В смисъл такъв, естествено, всеки има някаква маска, която слага в ежедневието. Нали? Маска на продуцент, маска на китарист, маска на съпруг, съпруга и така нататък. Всеки е постоянно в някаква роля. Но има един момент, в който, особено когато се превреш къщи и си с любимия си човек, тази маска да я няма. Се сваляш тази маска и ти трябва да си такъв какъвто си, с нещата, които харесваш да правиш, нещата, които не харесваш да правиш. И не знам дали това е ценност, но по-скоро колкото повече хората се научат да приемат това, което са, себе си, защото ето сега живеем свят, в който гледаме някакви 19-20 годишни момичета, които се обезобразяват на 20 с какви ли не хиляди операции, филтри в Инстаграм и така нататък. Тоест, какво означава това, че те не могат да приемат себе си? Те не приемат начина, по който изглеждат, не приемат хората, които са, не приемат отношението, което имат към другите или обратно. Тоест, те постоянно искат да не са себе си, ако се замислиш. Okay. И от такава гледна точка, пък колкото сега за, нали, за бъдещето и за, нали, както каза, за някакви по-сериозни отношения с човека до мене, времето ще покаже, пак като цяло не обичам да си правя планове, някакви сериозни. Сега тук след 2 години ще стана баща или след 2 години ще се оженя или не знам си какво. Това е божа работа. Преди всичко човек трябва да бъде честен към себе си и към това, което иска да, нали, да покаже на хората. Оттам нататък според мен всичко се нарежда от само себе си. Факт е, че дори в момента да си направиш някакъв план, ето както планът из Виена е много, много голям вариант да се завърти на 360 градуса, още повече, че с това непостоянно време, в което живеем, абсолютно, всичко може да... Ние живеем в много странно време, да, Мари. Смисъл, странно е времето и, както казваш ти, ето, може би не само неувереността на хората, това да искат да изглеждат по друг начин, да се чувстват, може би, чрез... Те си мислят, че след като изглеждат по различен начин, ще се чувстват и по различен начин, но аз мога да кажа, че не е така. За мен не е така. Ти винаги тези неща, които си ги насадил в главата си, винаги заставяйки пред огледалото, ако ще и пластични операции на лице, на каквото ще да си направил, тази неувереност винаги ще я има. Абсолютно. Ако не я изкорениш първо тук и после променяш това, което евентуално наистина отсееш, че не ти е окей, няма да има абсолютно никаква промяна. Да, да, да. И още повече, че много често промените и филтрите и абсолютно всичко, което се случва дори и не заради несигурност, а просто защото е модерно и е много лесно достъпно. Вече, съжаление. Вече много, много правилно казвам. Много лесно достъпно е. Даже вече не е толкова скъпо, нали, ако трябва да бъдем честни. И... Не знам, по някой път чувствам като пенсионер, като говорим на такива теми, защото аз виждам по съвсем различен начин живота, разбираш, и въобще цялата тая... Живеем в една много странна суета. Ми живеем в един изкуствен свят. Изкуствен интелект. Който... Всичко ни е изкуствено. Храната ни е изкуствена. Не знам, странно е, тъжно е, плашещо е до някъде. Има един нарцисизъм при хората, който стига вече много крайни нива. Нали, това да... Особено ти виждаш социалните мрежи, адски много хора
подсъзнателно се сравняват. Mm-hmm. Гледаш, нали, хората пътуват по някакви мега яките дестинации. Нали, представи колко много хора гледат това нещо и си в апартамента в София или някъде друга да изследят и си, ей, ми искам и аз това, ми искам и ми давай, ама само с искане не става. Mm-hmm. Мисля, тия хора, за да са там, явно нещо са направили. Или не са направили. В смисъл, зависи, нали, много относително. Но не можеш да седиш вкъщи, да гледаш и да се отчаиваш и да си самосъжаляваш и си кажеш, ами искам това, искам това, това, ами като искаш, направи нещо, човек. Смисъл. И другото нещо, което ми прави много сериозно впечатление, че масово хората в днешно време, особено младите, са доста мързеливи. Мисля, когато става въпрос да положиш някакво усилие, ето аз приемам и от него 7 месеца да направя един 3-минутен трак, който да стигне до някой да каже, ей, абе това работи, нали, това ще стане. 6 месеца не е малко време. 6 месеца ти говоря абсолютно всеки ден. Всеки ден ставаш, сядаш на компютър и почваш, учиш, четеш, пробваш, не става. Окей, втория ден пак. И това, за да успееш 6 месеца да задържиш тази мотивация и то хъс да продължаваш да вярваш все пак в себе, защото това не е важно. Ти да си вярваш, да знаеш, че ще успееш в някакъв момент. Не става. Тук към днешна дата всеки иска на 20 години да е милионер, да не прави нищо и да седи по кафетата, студент си играт всеки ден. Ми не става. В смисъл, защо толкова много искат да прескочат този път на... Нали, това е най-сладкото според мен. Пътя, който вървиш, който се изграждаш, който падаш, ставаш, накрая тръгваш, така, вече почва да се случват нещата. Точно това е интересното в живота, а не да скоча от 0 до 100. Mm-hmm. И пътя отзад, какво става там? В смисъл, веднага ще ми стане скучен живота. Какво правим нататък? И ти говоря, ти си вече на 25, на 26 години, вече си постигнал всичко живота си, нали, според тебе, защото караш скъпа кола и живееш на хубаво място и, нали, и в крайна сметка, какво се случва? Тук вече веднага почват други проблеми да се случат в главата ти. Защото нещата трябва да се случат постепенно и моите хора трябва да разберат, че нищо не става без усилия. Не става без усилия, но пък ние сме много пренаситени от към всякакъв тип блага. Дори едно простичко нещо, интернета, mm-hmm. в който е едно необятно пространство и можем да си набавим абсолютно всичко на един клик. Да. Няма как да не искам хората от 0 до 100 да си скочат и живота им да е перфектен. Mm-hmm. И това масово уеднаквяване, което се случва, аз съм страшно против него. Винаги съм се бунтувала срещу това и винаги съм искала да бъда изключението в едно правило. Така. И съм се стремила към това и виждам от теб същия този хъс и мотивация за работа, за това, което разказваш и ти се случва и трябва да има повече хора като теб, които излизат и си го споделят това нещо. И аз много се надявам и чрез този подкаст, който правим и така идеята му да срещнем зрителите и слушателите с човека отвъд образа, който представя. Ти също си такъв пример. Млад човек, който работи, развива се, подкаст, радио, телевизия, нали, смисъл, ходиш на турнетата, пътуваш, снимаш постоянно, нали, и действаш, искаш да постигнеш нещо в живота. А не да седиш и... Аз вкъщи на дивана със сигурност не мога да стоя. Ето за това пак ще кажа, много е важно самоконтрола в тази ситуация, защото социалните мрежи, както каза и интернета, е в ръката на всеки един човек към днешна дата, но тук е вече момента, в който ти си кажеш, окей, аз днеска колко време ще прекарам в Инстаграм, колко време ще прекарам в ТикТок? Аз съм си сложил час, примерно един час на ден, такъв като ремайндър, нали, всеки вече iPhone, телефон има такава възможност. Защото аз няма тълъжа, бил съм страшно зарибен в това да седа и първото нещо, което правих дълго време с сутрин е, събуждам се, спирам армата, отварям, че ти почвам. Скрол. И в един момент поглеждам, че ето минал един час, аз съм още в легото. Време безмислено, в което мога да стана. Да един час най-добрия случай. Си направя едно кафе, да закуси, да отида да тренирам, да направя супер много неща, които просто ще са адски полезни за мен и за здравословното и за психическото ми състояние, отколкото да седи да гледам някакви глупости в Инстаграм. Естествено, не всичко е глупости, има много неща, които са полезни за хората, както, нали, мотивационни видеа и подкасти, mm-hmm. и така нататък, неща, които могат да ти променят мисленето и да те накарат да се замислиш за някои неща. Но масовото знаеш какво е. Хубаво е да използваме средствата, които имаме като даденост, за полезни цели. Да, и да действаме, да сме активни, дори
проактивни. Абсолютно. И сега на финала на нашата среща, ти не си правиш планове за бъдещето, аз също избягвам да си правя планове за бъдещето, но за финала на нашия подкаст съм си направила план. Така ли? Да. Всеки гост така е подложен на едно предизвикателство от моя гледна точка. Ти ми сподели за следващия ремик, сега те предизвикам да ми го пуснеш сега, веднага тук. Няма как да стане. Добре, да шегувам се, не е това. Друго е предизвикателството, но да опитам. Знаеш ли? Да не знаеш, по-добре да пробваш, отколкото... Да, абсолютно. Така, сега ще ти кажа няколко парчета, така доста известни, и искам, така колкото се може... Български? По-близо, не, световни. На световно известни изпълнители. Максимално, колкото е възможно, да се доближиш до годината на издаване на това парче. Да видим каква ти е музикалната култура. Супер. Тук съм аз. Давай. Така, няма как без Pump It на The Black Eyed Peas. 2004-та. Добре, и пета е годината, но си супер-супер близо. Добре. Много добре. Добър старт. Can't Stop the Feeling на Justin Timberlake. 2011-та? 2010-та? Can't stop the feeling. 2014-та? И 16-та. 16-та. Ей! Нищо тук бях малко далече. Добре. Enjoy the Silence. Depeche Mode. Това е старичко. Това е... 92-та? 90-та. 90-та. Ей, почти... Добре си, добре, доста добре вървиш. Nothing Else Matter е една много, много, много любима моя песен на Металик. И втора. Ето тук беше и втора. Ама си много добре, виж, то има някакъв прозорец, в който, от 5 години, в които, приемаме. Аз много обичам да се интересувам от историята на песните, как са записани, къде са записани, кои години. Така че, тук съм... Добре, Careless Whisper, Джордж Майкъл. 83-та. И четвърта. Ма много си близо! Изключително си близо, с по една година. Какво правиш ти? Казвам ти, имам богата музикална култура. Така е. Общо не, но музикална. Директно зарила си в TikTok отива. Така, Highway to Hell, AC/DC. Highway to Hell. Това е секунда. Чува се дали не са 70-те. Да. 74-та, 6-та, 78-та. И 9-та. Продадено на 79-та. Значи сега Can't Stop the Feeling и AC/DC съм с по-голяма разлика. И така, Cold Heart на Елтън Джон и Дуа Липа. Това е ново, това е 2020-та. И първа. И за една година. И нещо баш за финал. Аз искам. 2012-та. И 13-та. Добре, виждеш. Мисля, че предизвикателството го спечелих аз. Да, съгласен съм. Ема виж сега, с по една годинка тук там е нацелих нещата. Айде, важи. Важи. Минавам. Добре, благодаря ти много за разговора, за откровенията, за срещата, изобщо, че се случи, въпреки година по-късно. Абсолютно. Аз благодаря. Надявам се да сме били полезни на хората, да сме научили нещо интересно, пък ако не, сме живи и здрави, това не е важното. Да сме живи и здрави, вие бъдете живи и здрави. Живи и здрави. Ако ви е харесал епизода, как не хична я харесвам тази част абонирайте от това. Абонирайте се! Абонирайте се, защото доста голяма част от хора, които ни гледат, не са ни абонати на канала. Това го засичам, извинявай, ще прекъсвам и в моя канал. Uh-huh. Страшно много хора слушат песента, обаче не се абонират. Ето, подкрепяйте канал, наистина, да. Подкрепяйте хората, които харесвате и това, което правят. И е безплатно. И абсолютно. Абсолютно, да, безплатно. Просто на цъкване. Това е. Лайк, сабскрайб и коментари. Ако може да са положителни, ако не е здраве, да е. Точно така. Супер, благодаря ти много. И аз ти благодаря, Мари. The Voice Cast с Мари Николу.